здравей! Привет! Ти станах шампион на България. Как чувстваш себе? Чувствам се супер. Тренировките си оказват влияние. А какво кажеш на своите съперници? Съперники? По време на борба ли? Да. Не им казвам нищо. Ако падна, им казвам успех за напред, ако не падна, просто благодаря за борбата. Най-тежката среща днес? Днес. Сякаш ми беше първата, защото не се бях обиграл. След тази състезание, какви другите стъпки? Еми сега следва републиканското за мъже. Евентуално до година влизам в младежи, евентуално европейско и световно. Джудо за теб трудно или леко? Опитвам се да го направя леко, като го правя забавно, защото по-леко става, като е забавно. Благодаря много и пожелавам успех в бъдеще. Благодаря.